Конкуренцията в финала на зимната универсиада бе много сериозна, топ 4 от Олимпиадата. За мен беше един личен успех да покажа по-добра скорост, по-прецизно каране и да ги победя, сподели Александра Жекова на пресконференция днес. Световната шампионка от студентската зимна универсиада в Испания говори за своя успех, мнението си за изминалия сезон и очаквания за следващия. Като цяло беше един доста успешен сезон за мен, защото все пак имам призово класиране на световен шампионат, на универсиада, което е един доста сериозен зимен форум. Освен това имам един голям финал на световна купа и един малък, който спечелих. Това, че наистина нямах възможност да се състезавам пълноценно в последния старт, беше тъжно, но така се случи. Когато един състезател гони границата на възможностите си, той често допуска грешки, често пада, често получава контузии, с които просто трябва да се съобразяваме. И така, за мен беше един не лош сезон, но крайно нестабилен от към състезателна програма и наистина непълноценен от гледна точка на това, че повечето стартове бяха отменени поради липса на сняг. Какво очакваш от сезон 2015-2016? Определено се надявам да имаме повече стартове, което за нас е от изключителна важност, за да можем да поддържаме един нормален състезателен ритъм и добри нива на подготовка, състезания и някакъв баланс изобщо да има, защото тази година такъв баланс нямаше. Очаквам повече стартове. Преди това е една много сериозна физическа подготовка, която се надявам да ми даде и възможност да карам по-бързо, за да се представям по-добре.